Здравейте всички, които ме гледате. Аз съм StarPlayBG и днес ще заснема 6-ти епизод на Minecraft United борба за оцеляване гранд финале. Дано ви хареса финала. И така, аз успях си доправя втория етаж и да си направя малко седло. Но не съм го заснемал това. Нали? Направил съм си маса и столче. И малко ми лаги Майнкрафт в момента. Сигурно защото снимам. Айде стига де. Добре, само да си намеря коня. Го нахраня. И така. Като гледам няма коне. Но има крава. Thank you. Ай стига, човек. Вчера тук беше пълно с коне. Един кон. Шет, яко. Шет, два са. Дано единия ми приеме ябълка. Сега райт. Нахранихте говедар. Престани. Сега откъде ще ти намеря друга ябълка, бе? О, яко скелетон кон. Поне той не иска ябълки. Да му сложим едно си. Дво. Ой, кой стана от тук, уей? Holy shit, gold. What the fuck, gold. И redstone. И diamond. Аз стига, бе. Fuck. Стой тук, конче. Fuck. И iron. Holy shit. Ще се забогатея. Shit got. О, и тук има iron даже. Yes. Yes, yes. Да, baby. О, да. О, да. О, да. О, да. Само ми трябва кавърстон си направя една печка тук, за да изпитя всички този айрон. 20 айрон. Ми трябва и едно дърво. Не, направо отивам до къщата с коня и после ще се върна. Еде, приятелче. Тик-дик. Скачай. Подявайте. Еде, де. Бати бъгълт са направили се язиком. Какви са тези звуци, къде издаваш, бе? Изчакаме тук. Трябват ми подпалки. Добре, това. Клечките. Тук са.
какво? Ще стигна само за един айрон, аз ще отида да насипя още. Ей, комтъп, защо не ме чакаш? Хайде към гората, брато. Добре. Ще те бати ябото. Ето толкова дървета ще стигнат. Все пак не ми трябва всички, трябва ми само за кирка. Ще го изпука в някой друг епизод. И зарязах коня си. Нищо, ще го разпозная, защото има се двоивости. Вече ми трябва за кирка, брат. Хайде. Не се предавай, давай. Иди последното дърво да изгори. Тънки, брат. Една кирка ще ми дойде добре. Ето, къде ти си седи. Тука. Да се намеря коня. Да го зарязах. Айде. Върни се, няма те гоня целият епизод. Къде? Бърганат. Туто прасенце. Айде стои тук. Добре. Кирка. Мога ли с нея да изкопа голда? Мога ли? От диамант си направя броня. И това бяха диамантите, но не е голда. Редстоуна някъде път. XP-то и 2 голчета съм пропуснал. Ама че съм ненормалник. Къде си отивам да се става лошо. Неща се появяват вечер. Момче, къде си? Не се отдалечавай, ще ме нападне нещо с коша и избягам, а? О, крипър! Фак, бягай за здраве, тичай за здраве, хаба, баба, дуба, баба, мама. Тичам за здраве с кончето, хайде чао, да нас отправиш навън. Дай сега разпари се айран. Голд, ти си. До тук голда се пече. Аз ще се направя от даймонта една броня. Шит. За кирка няма ли ми стигни? Ай, пак трябва ми още 2 даймончета, аз имам само една. Аз ще направя даймонт член. Ще
направя нещо. О, Сайрана ще направя ножица. Все пак трябва да си направя легло. Хайде да го учем. Докато да се изпече. Аз ще отида много обзорци. Си изключа дификултите да не ме закачат. Ще вече трябва някакъв бутон. Изключва дификулти. Честно казвам, не съм смутен. Добре, няма овца. Коня си го вземе и си го приберат в оградите. Види как гадно пищи. Дух. Добре, къде е тази тъпа къща с оградите? Само внимай с теб да не попадам във водата. Някъде тук с оградите. Дауел. Ай, шит. Жалко, че не мога да поем с тъй тъпо животно. Не. Не там. Боже, що си тъпо животно гадно. Ето, той тук май няма къща с огради. Ай, стигало е, човече. Ела ще видим. Не изпечели са голата? Да, не изпечели. Видим какво ще си направя с 9 голове. Един наградник. Има и само това много. Добре, това ми е бронята. Очевидно. И така. Жалко, че нямам легло, затова сега ще потърся малко овчици. Да, и малко дификулти. Няма да нажимам. Ай, шет, какъв съм тъп, забравях си направя даймонд. Два паника. Загивай. Още два, не? И крипорунгери. Ай, фак, ай карамба. Ай карамба, стига, откъде се вземат тези гадни животни в крипарите? Ой, не, ще ми гръмнат къщата. Си намеря овчица, поне ми даде 3 вълна. Ооо, какво става, Уили? Спокойно, Уили. Сега вече си на по-добро място. Се надяваме. Да прости колко вилиджери си накавало. Стивен, няма ли нещо? Няма ли някаква овца, примерно? Или нещо подобно? Видно няма. Това ще бъде от мен. Благодаря, че гледахте епизода, финала на сезон 1. Не забравяйте да се абонирате и палче нагоре. Чао от мен и дано ви е харесал епизода.